ЛГБТ. Телевизия Европа, свободна зона. Връщаме се пак в темата Близък изток. Можем ли да говорим за дори почти буквално повторение на арабска пролет, доколкото можем да влагаме някакво съдържание и очакване за промяна? Мохамед Халаф. Преди, още преди съм казал и съм писал, че арабската пролет е един процес, който не е свършен. И във всичките тези държави, където в момента има контрареволюции, като в Египет и като опитите в Тунис. Тунис най-добре в момента се развива, но там има също много проблеми, икономически, политически, има криза. Там опитват мусулманските братия в лицето Ан-Нахда партията също да имат контрол върху политическите процеси. Но така иначе тунизистите са по-добри, така по-активни по отношението на демократизацията на държавата, но не за да не забравим тази светска държава, която е изградена от Буркиба преди 35-40 години на светска основа. Секуляризмът беше там много силно развит. Тази държава изпрати около 5500 терористи на исламската държава. Това арабското общество е такова. Исламското общество е такова. Произвежда такива хора. И тук въпросът не е само религиозен, въпросът е комплексен. Тук има икономически, социални, икономически, политически, идентичности и така нататък. И всичко това довежда до сътресение в тези общества. Арабската пролет беше провалена. Провалена, защото тази младеж, която свърши, нямаха абсолютно нито опит, нито възможност финансиране. В същото време статуковото и в дълбоката държава олигарците, те си имат много лостови и веднага направиха тези контрареволюции. И тук обаче в Алжир и в Судан имаме проблем армията. В тези държави двете армията имат голямата роля. И те никога, нали, те управляват тези държави, армията, например, управлява държавата от 40 години, както в Египет, от началото на 50-те години до сега. Нали, в същото време, в Алжир същото. От независимостта от Франция също армията управлява и свършва най-различни ужасни неща и престъпления спрямо народа. Няма време да говорим за това, че те наричат Алжир държавата за милион мъченици. Това са митови, които в момента има много историци опитват да ги проследяват и да ги разкриват като факти и като събития. Но така иначе, според мен, съдбата на арабската, втората вълна от арабската пролет няма да бъде по-различна от първата вълна. Всичко зависи обаче от това, как ще бъдат тези младежи подкрепени. Според мен, както виждам, американците веднага пратиха техния посланник на среща с военния съвет, който в момента е направил този преврат. Той е ръководителя, който го назначиха. Между другото, той е ръководител, който пое ръководството на военния съвет. Той от първите дни излезе в митингите и каза: аз съм за вас. Да. Но той също от тази клика, която беше около Башир. Значи всичките тези, но вижте по какъв начин се развиват нещата в Судан. В Судан под натиска на улицата първият този, който извършил преврата, вълниха веднага. Той е търсен също от международния трибунал.
той също свършал престъпление. Дори този сегашния, и той беше командира на армията в Дарфур. И той свършал, и не само в Дарфур, в Кордофан, една друга местност, където има гражданска война, в Синия Нил също има една друга война там гражданска. Това е, произвежда, режима произвеждал само гражданска война и произвеждал отцепането на Южен Судан. Знаете, значи този режим в цялата му история, че той сменял, напрекъснато сменява различните съюзници. То с Иран, после обърна срещу тен към Саудитска Арабия, после стана с Турция и Катар, после се обърна срещу... Между другото, последната година, миналата година, той много така разви отношенията с Турция и с Катар и даде на Турция едно пристанище, така и беше дадена на Турция за, не знам, за използване на неопределен период от време. Това пристанище и остров Селакен. Това е подробности, но според мене тук няма да видим някаква разлика от, между това и това, което се случва в другите арабски държави. Армията няма да изпусне контрола от себе си. Ми, да, най-вероятно един втори ешелон, който е бил след Омар Ал-Башир, просто се опитва да пречисти политическите си лица чрез младежката енергия. Абсолютно, обаче да. Има един фактор друг. Значи, нито Съединените щати, нито Европейския съюз заинтересовани от дестабилизацията на Судан или нито на Алжир. Това означава, да. Че ще подкрепят армията. Да. Така мисля, както подкрепиха... И това означава, че няма да има демократизация, да, няма в да пълна форма. Защо? Аз защо ви казвам? Судан е много ключов фактор в региона. Защо? Защото той се знае, че имаш договорки между Съединените щати и Башир. Той да сътрудничи с тях в борбата срещу тероризма в този регион, защото той има силно разузнаване, има силни... Добре, де, как сътрудничи Башир, след като Судан е бил база на Осама Бин Ладен някога? Той изгони Осама Бин Ладен. От последните години, преди 5 години, имаше договорка между Съединените щати и Башир, той да сътрудничи с тях и той прави много неща. Срещу тероризм. Срещу тероризм. Смисъл, че той помага много в информацията, която дава. За това, който дейността на тези различните от тип Исламската държава, Ал-Каида и така нататък в целия той регион на Африканския Сахел и в другите там африканските държави. Но така иначе трябва да следим нещата, не може да анализираме какво ще случи, защото всичко зависи от това, което се случва на улицата в момента. Защото вие видяхте, че вчера армията опитваше да разпръска да. Тези демонстрации, но имаше призиви от гражданското общество и от тази организация, която ръководи тези процеси, към хората да дойдат от цялата държава и да отидат в центъра на Хартум. В същото време има информация, че един милиардер суданец, който седи в Великобритания, в Лондон, той праща много пари за демонстрантите, за да могат да се продължат протестите си. И освен и други богатажи суданци в Западна Европа и Съединените щати. Те ще пращат много пари, защото искат наистина демократизацията на държавата, но армията е много силна. Европейския съюз, както подкрепиха Съединените щати режима на Сиси, продължават да мълчат на всички тези издевателства, които ги прави спрямо
медиите, спрямо политическите опоненти и всеки, който има по-различно мнение, всеки, който критикува неговите действия, той го хвърли в затвора. Фактически, дестабилизацията на Египет, дестабилизацията на Тунис дестабилизацията на този регион и Алжир и така нататък не в интерес нето на Съединените щати, нето защото ще станат процесите както в Сирия и в Ирак. Между другото, в Египет има задържан журналист на Ал Джазира. Много вижте, дълго време. Какъв е този случай? Да, това е вярно, обаче този престрастен журналист, той колега, но Ал Джазира има престрация към мусулманските братия. Добре, дори да е така. Да. И те го обвиняват в това, че той помагал на мусулманските братия. Вижте, той не е само този журналист. Има стотици журналисти, хвърлени в затворите. Не е само това. Значи писателите, които написаха книги, романи, които започват да говорят така символично против режима, те бяха осъдени на 2 години затвор. Джамал Наджи, например, един писател, който в момента е в затвора, за това, че той критикува режима и критикувал религията и говорил и го обвиниха в най-различни страшни работи. Но аз настоявам в време да имам да говорим за Либия, защото Либия е много важно. Защо в момента, ето както виждате, ООН, Европейския съюз и Съединените щати са против Хафтар. Нали? Макар, че той говори, че иска да изкрони исламистите от управлението в Триполи. Ние имаме, фактически, в Триполи имаме едно правителство, което е изградено върху различни ислямски милиции. Това са Ал-Каида. В лицето в Либия се казва либийска бойна група. Фактически това е Ал-Каида. Mm-hmm. Те са имат министри в сегашно правителство, да, който воюва срещу нея. Да. Срещу него, извинявайте, срещу него Хафтар. В същото време Либия е разделена, преди да контролира вече голяма част от нея Хафтар, разделена на различни групи милиции въоръжени. Къде е проблема? Проблемът започва с натовската офанзива и война срещу свалянето на Каддафи. Те направиха Великобритания и Франция, направиха тази война, свалиха този Каддафи и се тръгнаха. Не направиха институции, направиха наистина да има в тази държава някакъв контрол. По това време, когато започва тази операция, бяха дадени НАТО даде на Катар да има голяма роля. Катар яхне арабската пролет. Обаче Катар какво има? Катар иска да помага на мусулманските братия. И те да контролират арабските държави по този начин те да имат контрол и влияние в този регион. Макар, че тя е малка държава. Бяха раздадени от Катар около 50 милиона парчета оръжие в ръцете на различни хора. Как ще може да изградиш държава, нормална държава, когато има 50 милиона оръжие в ръцете на различни хора, неконтролирани. И те започват, когато тръгна НАТО, Махмуд Джибрил, който беше първият премиер на тази държава, той е светски човек, либерален, демократ, държавник. Той в едно интервю в телевизия, мисля, че франска телевизия, той каза, НАТО ми увериха тогава, че те ще накарат Катар да прибира всички тези оръжия, които бяха дадени на тези хора, да свалят Каддафи и не го направиха и се тръгнаха. И тук беше почва провала на модела на демократизацията на Либия. По-нататък имаше избори. 2014 или 2015 година победи в тези избори Джибрил и неговата коалиция, национална демократична коалиция. От 200 места в парламента, исламистите имаха само 22 места. И другите всички бяха на коалицията, не съюзниците на коалицията, които различни бяха леви, националистически и така нататък. Не всички имаха представа на
и програма за демократизацията на Либия. Така иначе ислямистите обявиха бунт срещу това правителство. В различни, в този период започват посредничества на различни държави. Франция, Великобритания, Италия, Египет, Марокко, Алжир, направиха конференции, навсякъде стигнаха до създаването на така наричания съвет, президентски съвет от различни личности и партии да управлява и направиха компромиси ислямистите да бъдат във власт. Тогава министъра на отбраната беше от бойната, либийската бойната група Ал-Каида. Да. Заместник министъра на вътрешните работи от тази Ал-Каида. Така иначе по-нататък, когато признаха това правителство, което не е избрано, което е назначавано от международната общност, и отхвърляха избраното правителство, той се отдели и отидоха в Тобрук. В Тобрук стана едно правителство и един парламент избран. Да, в Триполи. Да. В Триполи друг парламент назначен и не е избрано, не е избрано правителство. Хафтар във всичките тези конференции, аз не го защитавам, във всички тези конференции той настояваше милициите, въоръжените групи, ислямистите да предадат оръжието и да се оттеглят от контрола върху различни градове. В Триполи в момента всеки квартал управляван от различна група, ислямистка група, която всеки ден тормози хората, които живеят в този квартал. В същото време ние виждаме, че има съблъсък в момента. Има, това не е либийска война. Тя отдавна вече не е либийска война, от около 4 години. Както сирийската война не е сирийска. Значи, тук имаме регионални фактори. Се воюват помежду си. И после ще отидем към световните. Първо имаме Катар и Турция. Подкрепят мусулманските братия. Въоръжават ги и финансират ги. Триполи. Да. Имаме Египет, Арабските емиратства и Саудитска Арабия подкрепят Хафтар. Тук става война между тези двете регионални сили, да, за надмощие и за влияние. Появява се международния световния фактор. Тук имаме от една страна съперничество между Италия и Франция. Още от времето, времето на президента Холанд, той започва да подкрепи Хафтар с оръжие и с финанси. Макрон продължи тази подкрепа. Макрон прагматик. Той мисли, че Хафтар е единственият, който може да запази цялостното Либия в цялост и той да победи ислямистите и да изкорони милициите, ислямистите, защото знаете, дестабилизацията на Либия води до дестабилизация на всичкия този регион. Да. Мали, Нигер, Нигерия и така нататък, защото там има много... А това е пряка заплаха за Франция. Точно за това те покрепят Хафтар. Да. Разбираш ли? В същото време имаме съперничество между Франция и Италия. Италия много пъти, и особено Салфини, значи вице-премиера и вътрешния министър, националиста, той покани Хафтар в Рим и се срещна с него, обаче не можаха да се разберат. Салфини отиде при ислямистите и направи с тях договорка. Те му обещаха да възпират потока на мигрантите, които идват от Африка към Италия и в същото време да дадат находищата петрол не на Тотал, на френската компания, а на ИНИ, италианската. Фактически има договорности между правителството още преди на Кадафи и следващото правителство в Тобрук с Франция за находищата на петрол в това. И сега има така съперничество. Има договорности с ислямистите срещу това да им даде пристанище на Италия и това. И затова Салфини пищи срещу Макрон. Ето, в същото време ние имаме слаб контрол от международната общност и от да могат да ги убедят милиците да предадат оръжието си
И това е условие на Хафтар да прекрати войната. Той какво, защо направи тази офанзива? И точно когато беше готираш там генералния секретар, да, да. Той искаше да му каже на него и на света, че той силен, има лостови в ръцете си и трябва да бъде фактор в тези преговори и милиците най-вече, нали, най-вече да предадат оръжието си. И тук вече, не знам, само да кажа, имаме обвинение към Хафтар, че той иска да възпроизвежда режимът на Каддафи. Ние не знаем какви са му намеренията. Второ, че той съюзник също на салафистска организация. Тази салафистска организация, Мухалядия се казва, това са уахабити, подкрепени от Саудитска Арабия, въоръжени от тях. Обаче в момента те са разцепени, отцепени на две части. Едната с Триполи, другата с него. Фактически тези бяха съюзници на Каддафи. Тези салафити, те казват, нали, този който управлява Либия, ние с него. Разбираш ли? Е, тук вече цялата тази картина... Тя е нерешима. Тя при такава, да, формула на противопоставяне, част от която минава през сърцевината на Европейския съюз, просто много трудно може да се реши. Европейския съюз най-много заинтересован от политическо уреждане на проблема в Либия и в Алжир и в Судан, защото това са границите му и оттам потоците, да, на мигрантите. Да. Но очевидно тази тема трябва да бъде следена много отблизо, тъй като за сега не се наблюдава на хоризонта мирно решение по начина, по който да се гарантира устойчива стабилност. Благодаря на Мохамед Халаф за неговото гостуване. Отиваме към новините.